Добър вечер, дами и господа, скъпи тунджанци и гости! Добър вечер, приятели! Добре дошли на празничния концерт за приятели, посветен на 70 години от създаването на фолклорен ансамбъл Тунджа и Международния ден на земята, празник на община Тунджа, която отбелязва и своята 37 годишнина. 37 аплодисмента за община Тунджа! Дами и господа, с добре дошли на празника. Приветстваме кмета на община Тунджа, господин Станчо Ставрев. И другия наш домакин, господин Атанас Христов, председател на Общинския съвет на община Тунджа. А тази вечер наши специални гости са господин Мирослав Иванов, народен представител, госпожа Биляна Кавалджиева, областен управител на област Ямбол, господин Христо Христов, кмет на община Болярово, общински съветници от Общински съвет Тунджа, кметове и кметски наместници от населени места на община Тунджа, нашите специални гости, делегация от Болград, водена от кмета Сергей Димитриев, делегация от град Варта, Полша, водена от кмета Кристиян Круголецки. Специален гост на тази вечершния концерт е господин Емил Димитров, управител на импресарска агенция Фолклорен свят и председател на българската секция по ЙОВ. Господин Станислав Почекански, председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Господин Емил Павлов, председател на българската секция по ЦИОВ. Днес 44 села празнуват със самочувствие, че това е земята, която е неизменна част от живота им, от мястото, където се раждат, учат и творят децата и внуците им. Бъдещето не само на Тунджа, а и на България. Благодаря и на всички, които носите в сърцата си неукротимия ритъм и звуци на българския фолклор. Годината е 1954. Годината, в която се пускат за продажба първите цветни телевизори, а в Ямбол, тук по поречието на река Тунджа, ямболски педагог и цигулар Атанас Паленков събира група от талантливи народни певци и музиканти и полага основите на тракийският ансамбъл за народни песни и танци. Постепенно в годините ансамбълът израства творчески и става един от най-успешните културни институти в страната. Ярка следа в развитието на тракийският ансамбъл оставя маестро Стоян Гагов. Име, емблема не само в Тунджанският край, а в цяла България. Моето сърце ще спре, но сърцето на ансамбъла не трябва да спира. Това са думи завет, изречени от маестрото. Поклон пред маестро Стоян Гагов. Достойно място сред ръководителите на ансамбъла заема и Георги Нойков, който приема ансамбъла за своя съдба. Дълги години той е диригент на оркестъра и е първият художествен ръководител, оглавил ансамбъла след кончината на великия Стоян Гагов. С признателност да аплодираме и следващите художествени ръководители, част от които не са вече между нас, за съжаление. Васил Шейтанов, Тончо Тончев, Кирил Тодоров, Илияна Илиева, Панайот Панайотов. В богатата 70-годишна история на ансамбъла са записани много имена на талантливи музиканти, певци и танцори, работили всеотдайно и с любов към нашия българския фолклор. Но нека да проследим историята на ансамбъла.
След дълга и упорита работа не закъснява признанието и през 1972 година той придобива статут на професионален културен институт. Честито! През 1988 година пред ансамбъла се отваря нова перспектива. След създаването на община Тунджа, тракийският ансамбъл преминава към нея и през 1993 година е преименуван в ансамбъл за народни песни и танци Тунджа. А от 2007 година носи името фолклорен ансамбъл Тунджа. Повече от половината от своята история, а именно 36 години, ансамбълът е в топлата прегръдка и грижи на община Тунджа, за която всички артисти са безкрайно благодарни на общината. Аплодисменти за община Тунджа! За просперитета, творческия облик и развитие на ансамбъла от 38 години със сърце и душа се грижи, работи и твори хореографът Петър Димитров. Постепенно в забързаното и трудно ежедневие на ансамбъла не закъснява и признанието на институции и публика. Ансамбъл Тунджа са носители на Златен век, печат на Симеон Велики от Министерството на културата, както и грамота от министъра на културата. Те получават юбилейен медал 120 години Народно събрание на Република България. Кристална огърлица, сребърна, златна лира от Съюза на българските музикални и танцови дейци, както и кристална лира от Министерството на културата и Радио Класик ФМ. И още златен герб от община Тунджа и Ямбол, както и златна книга от Съвета на Европейската културна общност. Ансамбълът е носител и на международни награди от фестивали от Франция, почетен знак, златна корона, златна огърлица и медал на честта, а от Италия се завърнаха с сребърен делфин. А от Международния фестивал в Турция донесоха сребърен медал, златен мост и почетен знак, а от Израел се завърнаха с специалната награда. А за Петър Димитров, колкото и хвалебствени думи да се кажат, все ще са недостатъчни. Но не можем да подминем факта, че от 38 години той е обречен на ансамбъла. А от 24 години е неговото вдъхновение и устрем като директор и художествен ръководител. И наградите красноречиво говорят за това. Петър Димитров е носител на наградите Златна лира, Кристална лира и Кристална огърлица на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Притежава голямата награда на община Тунджа, пластичен знак Джон Атанасов Златен и златен герб на община Тунджа и община Ямбол. Награден е с медал на Асоциация на българите в Украйна, медал и звание почетен гимназист на Болградската гимназия Георги Сава Раковски. Удостоен е и с почетното звание академик на Международната академия на Обединените българи София и е награден с Оскар за култура на Украйна за 2023 година в номинацията Бесарабска харизма. А най-голямата награда са вашите аплодисменти, уважаеми приятели! За Петър Димитров и неговата работа думите и наградите не стигат. Спектакълът, който ще видите тази вечер, красноречиво говори за огъня в душата му, за неспирните му творчески търсения, за волята му за запазване чистотата на българския фолклор. Дами и господа, тази вечер, заедно с фолклорен ансамбъл Тунджа, смело прекрачваме в уникалния свят на фолклора. И както казва Петър Димитров, приятно гледане, приятни емоции и много настроение ви желаем с концерта от приятели за приятели. На добър час и успех на фолклорен ансамбъл Тунджа! На добър час и на Петър Димитров, който знае как да запали във вас искрата на вдъхновението, прекрасни музиканти, певци
и танцори. Фолклорен ансамбъл Тунджа!
Богдан домаше.
като си дома отиде, кравата реве на порта. Като си дома отиде, кравата реве на порта. Се булка сетила, че има мъжко детенце, паси на нива отиде, на кога стоя три моми, три само диви. Първа му шапка шиеше, втора му риса кроеше, трета му песен пеше. Жанина валяй невесто, нивата да дожаниме. Деветяра на орали, 10 брана влачила, пасена била невеста, кога слънцето изгрява. Паси изправи невеста, кога слънцето заложда.
никога не можем да останем равнодушни, когато гледаме и слушаме изпълненията на нашият ансамбъл и го казваме с гордост. Аплодисменти и благодарности за вдъхновяващия концерт "Приятели за приятели". Аплодисменти за фолклорен ансамбъл Тунджа. Община Тунджа, вие го заслужавате! Аплодисменти за емоцията, с която докоснахте душите ни с изпълненията си. Аплодисменти за всички вас, талантливи и умайни музиканти, певци и танцори. Аплодисменти и за Пламен Духов, концертмайстор. А сега не спирайте с аплодисментите. Нека те да бъдат за артистичния секретар и репетитор госпожа Красимира Бошева. И както и друг път съм казвал, той обича много аплодисменти. Репетитора Атанас Рекалов. Аплодисменти за сърцето и душата на фолклорен ансамбъл Тунджа Петър Димитров. Благодарим им, че ги има. Продължаваме с нещо много важно, защото за бъдещите поколения, за духовната история на община Тунджа и ансамбъла ще остане филма по повод 70 годишнината на фолклорен ансамбъл Тунджа, който с много професионализъм, любов и респект пред българския фолклор заснеха и продължават да снимат един страхотен творчески екип. Катя и Благовест Белеви от Българска християнска телевизия. Благодарим и сърдечна благодарност, защото не може без тях. Технико-творческия екип на Държавен куклен театър Георги Митев, който за пореден път е съпричастен към концертните събития на ансамбъла. Благодарим ви от сърце, приятели! Честит 70 годишен юбилей и нека сърцето на ансамбъла да не престава да бие още 70 по 70 години. На многая и благая лета фолклорен ансамбъл Тунджа! Още веднъж благодарности за община Тунджа. Дерзайте и нека полетът ви е само напред и нагоре. А вас, пътник, винаги да бъде ансамбъл Тунджа! Благодарим ви, прекрасна наша публика, наши верни приятели, че бяхте с нас на празника ни. А сега е време за поздрави. Поздравителен адрес не един, а много поздравителни адреси получихме. Или по-точно ансамбъл Тунджа получи от областна администрация Ямбол. От господин Валентин Ривански, кмет на община Ямбол. Поздравителен адрес от господин Емил Димитров, фолклорен свят София. Поздравителен адрес от ансамбъл Пазарджик, ансамбъл Мизия, от Народно читалище Настроение 2017 Стара Загора, фолклорен ансамбъл Никола Гинев, град Бургас, Общински културен институт Северняшки ансамбъл, тук се ръкопляска. Продължавам. Национално училище за фолклорни изкуства Филип Кутев, град Котел. Ансамбъл за народни песни и танци, град Сливен. Национално училище за фолклорни изкуства Широка лъка. Господин Емил Павлов, председател Народна секция ЦИО в България. Доцент Георги Хинов,
Димитър Христов диригент, радиооркестър Българско национално радио, доцент Бисер Григоров, ансамбъл Росна китка, Народно читалище Пробуда Ямбол. Тук няма да спирам, защото вижте колко много цветя има. А те пристигнаха по реда на пристигането от областна администрация Ямбол, от господин Валентин Ривански, кмет на община Ямбол, от господин Христо Христов, кмет на община Болярово, и от Народно читалище Светлина село Роза, общински фолклорен ансамбъл Загоре, от куклен театър Георги Митев Ямбол, танцова школа Степс Ямбол, северняшки ансамбъл Иван Вълев град Плевен, общински съвет на БСП Ямбол, ансамбъл за народни песни и танци Пазарджик, танцов ансамбъл Северняче град Попово, читалище Зора град Ямбол, господин Любчо Василев ансамбъл Мизия Търговище, община Тунджа, общински детски комплекс Ямбол, община Бургас, академик Тодор Кръстев град Сливен. Цветя има и от професионален фолклорен ансамбъл град Бургас, и от кмета на Болярово господин Христо Христов, вече казах, господин Васил Герлимов, танцов състав Чепрани и град Черпан, Загоре ветерани, ансамбъл Пирен Благоевград, господин Георги Нойков, народният певец, големия народен певец Данислав Кихайов, школа за изкуство община Несебър, доцент Георги Хинов, го казах. Аплодисменти за всички тях. Благодарим ви! Време е за поздравления и подаръци. Дами и господа, огромно удоволствие за мен да ви представя кмета на община Тунджа, господин Станчо Ставрев, и председателя на Общинския съвет на община Тунджа, господин Атанас Христов. Уважаеми господин Димитров, уважаеми артисти от фолклорен ансамбъл Тунджа, благодарим ви за тази невероятна палитра от цветове, багри, ритми, от тази невероятна картина, която ни присъздава красотата на българския фолклор, такъв какъвто тунджанци го обичаме. Благодаря ви, че направихте съпричастни и гости на община Тунджа към нашата обич, към това, което стои тук дълбоко в сърцето ни, което съпътства всеки наш празник. Този концерт ще остане дълбоко в сърцата на всеки човек, който беше тук в тази зала. Аз по-пълна зала в този... в по-пълна тази зала никога не съм я виждал, и аплодисментите за вас и ставането на крака са доказателство за това, че вие правите това не само с талант, правите го с цялата си душа. Поклон пред вас към вашия талант, към това, че заедно с вас имаме перспективата да вървим напред, но с традициите и да пазим България дълбоко в сърцата си. Честит празник! Добър вечер на всички от мен. От името на Общински съвет Тунджа и от свое име, уважаеми господин Димитров и уважаеми изпълнители от фолклорен ансамбъл Тунджа, позволете да ви кажа едно голямо благодаря. Благодаря за това, че вие от дълги години сте емблемата на нашата община. Прославяйте името на нашата община Тунджа и на ансамбъл Тунджа далеч извън пределите на България. Благодаря ви, че ви има, и от свое име, и от името на всички тези приятели на община Тунджа и на фолклорен ансамбъл Тунджа искам тържествено да ви обещая нещо, че като ни поканите на 100 годишната на ансамбъла, пак ще напълним тази зала. Благодаря на господин Ставрев и господин Христов за топлите думи към ансамбъл Тунджа. А сега е време да ви представя господин Емил Димитров, организатор на национален конкурс за фолклорни танцови състави и ансамбли Топ 10 български танцов фолклор. Господин Емил Димитров. Добър вечер, дами и господа.
Миналата година поставихме началото на национален конкурс за фолклорни танцови състави и ансамбли, самодейни, топ 10 български танцов фолклор. Финала на конкурса беше в зала 1 на НДК и още с първото си издание той се превърна в най-силния и най-престижен конкурс в страната от подобен род. Това нямаше да бъде възможно, създаването на такъв конкурс нямаше да бъде възможно без подкрепата от приятели, съмишленици и професионалисти. Един от тях е Петю Димитров. Той беше основен двигател. Той беше основният двигател при изработването на регламента, критериите за оценяване, заедно с професор доктор Даниела Дженева и помощта на Любчо Василев, заместник-председател на Съюза за българските музикални и танцови дейци и директор на ансамбъл Тунджа. Искам да, тъй като самодейците би трябвало да бъдат оценявани от професионалисти. И аз се обърнах към професионалисти. Да. Искам да използвам възможността по време на юбилея, 70-годишния юбилей на ансамбъл Тунджа, да изкажа моята благодарност и моето уважение към ръководителя на ансамбъла, към моя приятел Петю Димитров и да му връча почетен плакет топ 10 български танцов фолклор за неговите постижения в областта на фолклорното изкуство. Ами честито! Като са почнали подаръците, да продължим. Специален подарък за фолклорен ансамбъл Тунджа. Не от кой да е, от кмета на община Болярово, господин Христо Христов. Лично ме помоли да връчим този прекрасен подарък. Нека ансамбъла да му се радва. А през това време искам да ви представя господин Станислав Почекански, председател на Съюза на българските музикални и танцови дейци. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги, скъпи приятели, честит празник, честит 70 годишен юбилей на фолклорен ансамбъл Тунджа. Имам изключителната чест и удоволствие по повод празника да връча най-престижното отличие на Съюза на българските музикални и танцови дейци – Златна лира за високите художествено-творчески постижения на дългогодишният артист-оркестрант в фолклорен ансамбъл Тунджа, на диригента на оркестъра Панайот Панайотов. Честито! Също специалната награда почетен плакет на Съюза на българските музикални и танцови дейци на Женя Костова, артист-балетист в фолклорен ансамбъл Тунджа Ямбол. Майя Барбазонова, артист-балетист в фолклорен ансамбъл Тунджа Ямбол. Много нетърпелива награда. Честито. На наградените честито! Продължаваме напред, няма скрито и покрито, нов поздрав е наред. Дами и господа, искам да ви представя нашите специални гости от Болград. Господин Сергей Димитриев, кмет на град Болград, Одеска област, и госпожа Жана Суслина,
директор дирекция култура, туризъм, младежи и спорт, град Болград, Одеска област. Искам да поздравя ансамбъл Тунджа и искам да поздравя нашия другарин Петър Димитров и да му вруча такъв диплом, знак на град Болград. Скъпи сънародници, скъпи приятели, господин Димитров, позволете ми и на мен да ви честита с този прекрасен юбилей. 70 години това е не просто юбилей, това е цял живот. За 70 години порасваш, набираш сила, опит и вече сега можеш да предаваш на следващото поколение. Аз днес искам на всички участници на фолклорния ансамбъл Тунджа да пожелая първо дълголетие и друго да запазите българския дух за младото поколение. Честит празник, приятели, честит празник, колеги! И с най-голямо удоволствие искам да изпълня една мисия. Днес от приятели от Болград, народен ансамбъл Бесарабия изпрати много поздрави специално за ансамбъл Тунджа и господин Димитров. Един такъв паметен адрес, сега няма да го чета, и после ще си го видите, с най-топли думи и такива хубави подаръци. Честит празник! И само ще допълна, че винаги добре дошли в Болград и винаги добре дошли ансамбъл Тунджа към нашия ансамбъл Бесарабия. Но сега е време да ви представя директора, главния художествен ръководител на ансамбъла, господин Петър Димитров. Знаете ли, с голямо вълнение и с голяма трепет се обръщам, а за съжаление блестят много прожекторите и не виждам. Тук в залата е господин Георги Нойков. Искам да го аплодирате. Станали на крака. Станете. Това е живата история и за съжаление единственият доайен на ансамбъла. Искам да поканя да дойде тук при мен кмета на община Тунджа, господин Станчо Ставрев. Той има една приятна новина да я сподели с вас. Благодаря, господин Димитров. Уважаеми жители, гости на община Тунджа, предстои с решение на Общински съвет по предложение на община Тунджа с високото отличие Златен герб господин Нойков да бъде отличен по случай Деня на българската духовност 24 май. Тогава очаквам заедно с господин Димитров и с фолклорен ансамбъл Тунджа, с артистите от нашия ансамбъл, да направим своя персонален реверанс към него и да му благодарим с цялото си сърце за всичко, което е сътворил за нас, тунджанци. И за да завършим тази хубава вечер, искам да ви благодаря. И не напразно този концерт го кръстихме концерт за приятели, от приятели. До нови срещи, дълбок поклон и на вас и най-вече на господин Нойков. Още веднъж аплодисменти за Петър Димитров, ансамбъл Тунджа и за община Тунджа. От мен Ангел Попов и Пепи Попова, довиждане и до нови срещи!